kommt für mich und für die europäischen Steuerzahler nicht weiter in Frage. Благодаря, господин председателстващ. Гласувах за резолюцията, защото мисля, че това е важна стъпка от нашето участие в решаването на бежанския проблем. За съжаление, приемаме резолюцията след трагедията край Лампедуза. Надявам се това да направи по-отговорни всички, дори и тези, които са се съмнявали, че бежанският проблем е проблем на Европа. Кризата в Сирия тепърва ще постави на изпитание европейската солидарност и най-вече съществуващите механизми и законодателство за подкрепа. Усилията са насочени към прекратяване на конфликта, в подкрепа на съседните страни, които приемат най-много бежанци. Сега обаче е важно да се обърне внимание и на хуманитарните, и на политическите измерения на бежанския поток. Ще приключи кризата, но Сирия ще бъде една разрушена страна и бежанците няма как да се завърнат там спокойно. Затова са необходими дългосрочни мерки на общностно ниво и солидарност между страните. Повече от страните нямат капацитет и нямат сериозните финансови възможности да посрещнат бежанския поток, включително България. България преживяла много бежански вълни и в момента прави възможното да съдейства за разрешаването на проблема. Трябва да бъдем внимателни и да приемем тези мерки за обезпечаване защитата и сигурността и на нашите граници. Благодаря. Благодаря, господин председателю. Аз гласувах против тази резолюция, не защото отричам съществуването на проблема, а точно по обратната причина. Защото проблема е много по-голям, отколкото всъщност се разгледа в тази резолюция.